Здравейте, колеги, на поредния лов на село Чукаларово. Къде отида другите? Както виждате, в средата имаме един централен нападател. Как се казва? Румен се казва на Мандърджиев. Виждате го, Румен Мандърджиев, централен нападател. Айде, Бориш, идваш ли ти или няма? Да, без тебе. Колеги, както виждате, на днескашния лов е много интересен. Бета каза, скучен лов, ама беше много интересен за някой. За един приятел тук от септември, Дидо. Дидо, кажи какво стана сега? Стана, дойдеха първо две прасета. Едното го ударихме тук пред нас, е това бялото. Другото явно не съм го целил. И после дойдоха и 30. Малко далечко ги стреляхме, но и там нищо. И само с това остана. Що ме накара 2 часа аз да търсим прасета? Ти какво ги, щом стрелям и пада. Пада, ама гледай вечер да падне. 30 трябваше през теб да видим, ама 30, ако мене аз стрелям и пада, аз нека тебе. Добре, като чукотка, направо пада, не карам хората да стрелят. Дигаш и пада, виж мистер как знае. Това е, колеги, още едно прасенце, тук е набората, днеска пак е на море. Как го удари на море? Те патрони ми ги дай ти 2 бронекета, 2 бронекета, 2 прасета. 2 бронекета, виж къв къдем на море. Да нямаш пак от същите. Йо, другото. Те са самонасочващи. Това са самонасочващи сигурно. Това е, колеги, ловна дружинка Чукаларово. Днеска малко така на такова ма поизе да са празни Балкана, прасетата взеха да намалят. Нормално е. Края на сезона. Нещо някой ще каже ли нещо? Още едно карат. Още едно ли карат? Да. Още едно прасе ми ударено, така ли? Това голямото стои още. Голямото си стои. Ще го включим и него после към видеоклипа. Чао за сега, до следващата седмица.